Приятели, в това видео искам да ви покажа как да работим с различните модели на преписване и какво точно представляват те. Тук в това видео ще наблегнем на един конкретен модел, който се нарича First Click Attribution и с който работи, например, Facebook платформата. Като за да е може би фрапантен примера, ще го направим с 30-дневен период. И нека просто да го внеса тук като разяснение. Ето. Дневен период и модел на преписване. First click. Така. После ще разгледаме и други модели на преписване. Нека да напишем Google Ads Attribution Models. За да ви покажа нещо. Само да видим. Така. Добре, ето това са интересни модели. Сега. Да кажем, че ползвате дадена платформа, в която вие сте настроили 30-дневен прозорец за преписване на реализациите. Първо, за какво се ползват тези прозорци? Когато правите една рекламна кампания, те се ползват, за да препишат съответната реализация към определена част от рекламната кампания. Като прозорците за преписване служат за подобряване на кампанията и за намиране на нови потенциални клиенти, до които вие да достигнете. Само че ако вие ползвате неправилен модел на преписване и неправилен период, както и ако не отчитате правилно данните, можете да останете с впечатление, например, че кампанията не работи. А това изобщо да не е така. Затова сме взели сега този пример с 30-дневен период на преписване, кликове и first click. Нека да обходим следния пример. Да кажем, че сме пуснали рекламна кампания за дамски обувки. И на второ число, тук имаме месец с 31 дни, на второ число, само да видя къде точно, така, надявам се така, на второ число ваш клиент е взаимодействал с кампанията. На второ число човек е кликнал. Минава се време, и на 20 човека влиза и в други сайтове, напред-назад и примерно на 21 число той прави реализация. На 21 число прави своята покупка. Това е между другото много по-лесно обяснимо всъщност с друг тип продукт, например туристическа услуга. Ако ще пътувате в чужбина, например в Индия, в Китай или някъде другаде, проучвате по-дълго време, на втори сте започнали проучването си, т.е. на втори вие сте взаимодействали с платената реклама, но на 21-и, след като така обстойно сте проучили нещата, вие сте направили съответната покупка. Което какво означава? Ако вие ползвате First Click модела на преписване, и нека за примера да сложим, че човека ви е направил 1000 лева оборот. 1000 лева оборот. Ако ви ползвате First Click модела на преписване, целият този оборот ще се препише към второ число. Нищо, че покупката е извършена на 21-го, защото продажбата се преписва на първия клик. Разбирате ли? Точно това избирате, когато избирате модел на преписване. На кое взаимодействие, ако аз избера First Click, на кое взаимодействие ще се припише целият кредит за извършената реализация? Целият кредит. Не фракция от кредита, а абсолютно целият кредит. Тези 1000 лева ще се припишат ето тук. Ето тук. Така, малко ми е... Нали, ето, тук се преписва целият кредит. Сега, да кажем, че вие правите анализ на кампанията.
и виждате, че дадена кампания харчи пари. И пускате, искате да видите какво е представянето на кампания в последните 7 дни. 7 дни назад. Тоест, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, нали така? 7 дни назад. Но в рамките на, тези 7 дни няма реализация, нали така? В рамките на тези 7 дни няма реализация. И в, на ниво статистика вие няма да, видите тук продажба. Защото просто, се ползва модел на приписване, при който се приписва целият кредит на първата реализация. Но освен това реализацията е извършена в по-ранен период. Тя е извършена на 21 число. Но добре, нека да кажем, че искате да видите сега на 14-дневна база. Т.е. още 7 дни назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 14-дневна база. Съжалявам, че така грозно рисувам, но не сме се събрали тук да ставаме художници. В 14-дневна на 14-дневна база, ако вие погледнете своя Google Analytics профил, ще видите, че там вероятно ще има отразена вече продажбата. Би трябвало да има отразена, защото Analytics се ползва други модели за приписване. Но тук говорим за примерно за Facebook Ads в момента, може и за Google Ads. В Facebook няма да видите и на 14-дневна база тая продажба. Защото тя е извършена в друг период. Тя, даже ако погледнете на 28 дни, на 28-дневна база, идваме някъде тука, мисля, че така идва или тука, пак няма да видите тази продажба, защото тя е извършена на второ число. Сега, какви изводи можем да направим това нещо? Трябва да се съобразяваме с модела за приписване, който ние сме избрали. Защото в зависимост от модела на приписване, статистически продажбите отиват на едно или на друго място. И в зависимост от начина на отчетността им, съответната платформа се оптимизира въз основа на настоящите данни. Това е много важно, особено ако ползвате машин лернинг. Сега, нека да върнем назад. Да махна тези неща. И едно разяснение да направя. Как да определите колко дни назад да гледате дали имате извършени реализации. Това много зависи от сложността на услугата или на продукта, който вие продавате. Ако имате прост продукт, нещо, за което за да вземеш, нещо, което струва 30 лева, и решението може да го вземеш моментално или няма, кой знае колко да разсъждаваш и да дълбаваш там. В такъв тип продукти решението се взима бързо и се взима относително спонтанно. Така че там в 3-дневна на 3-дневна база или на 7-дневна база. По-скоро да ви кажа, бих гледал на 7-дневна база, за да имам повече данни, тъй като повечето акаунти в България са малки и трябва да имаш повече статистика, за да можеш да си правиш съответните изводи. Но бих гледал в такъв прозорец. Ако имам много по-сложен продукт, например апартамент искам да си купя, за чието решение искам да дам примерно 200 000 лева. За да взема решението за това нещо ми трябва много повече време. Защото просто покупката е доста по-скъпа. Повечето апартаменти се взимат на кредити, там периода на проучване е дълъг, пък гледаш, пък се чудиш, ходиш на огледи едно от друго, различни брокери, различни условия. И това е значима покупка за всеки един човек, така че там решението е по-бавно. Така че при такъв тип дейности никога не бих ползвал, ако мога да избирам, разбира се, никога не бих ползвал 30-дневен период на приписване. Може би бих ползвал като абсолютен минимум 90-дневен, а може би и по-дълъг, защото понякога процеса може много да се проточи. Дори да имаш възможността да купиш имота, може в този момент да не намираш помещението, което ти искаш, което те устройва, или условията, които търсиш, или дали да има някакви други причини. Така че в зависимост от дейността, в платформите, в които можем да избираме какъв да бъде нашият период на приписване,
Трябва да го съобразим с това нещо. Другият е самият модел на преписване. В Facebook по подразбиране се ползва First Click модела. В Google по подразбиране беше Last Click, а напоследък е Data Driven. Но в Google Ads има 1, 2, 3, 4, има 6 в момента модела на преписване, които се ползват по подразбиране в Google Ads платформата. Като First Click дава целият кредит на първото взаимодействие, Last Click само на последното, линейния модел разпределя между броя взаимодействие по цялата пътека. Всъщност това е, това е много интересен модел, нека да кажа няколко думи за него, само вие как да върна редо, как беше ме. Така, сега, дали ще мога да редактирам? Може би да, може би не. Така, добре. Сега, нека за пример да имаме линейния модел на преписване. Този път в Google Ads. Можете да прочетете повече тук в... Запомнете този URL адрес. Или тук потърсете Attribution Models. И има какво да четете. Много интересно. Та, що се отнася до линейния модел? Ако имаме две взаимодействия, нали казахме второ число, нали така беше, и това си първо ли беше. И имаме само две взаимодействия или не модел, но имаме една реализация. Една реализация, т.е. една продажба на стойност 1000 лева. Тука ще отиде половин конверсия, 0,5, защото ги дели по-равно. Една конверсия на две точки на взаимодействие става два пъти по 0,5. Тук също ще отиде 0,5. И разбира се, ще отиде и кредитът по отношение на сумата, който е 1000 лева оборот, делено на две взаимодействия по два пъти по 500 лева. Добре, ако имаме 4 взаимодействия, имаме гумичка, имам ли, че не мога? Не, това не е. Имам ли, нямам ли? Ето това, значи. Така, ако имаме, да кажем, 4 взаимодействия, избирам произволни точки. Тогава, тъй като имаме една конверсия, една конверсия я делим на 4, по 0,25 конверсионен кредит на всяка от точките на взаимодействие. По същия начин делим и оборота, 1000 лева на 4, в случая имаме по 250 лева, които ще отидат за всяко взаимодействие. Добре, нека да бъде 1300 лева оборота, да не съвпадат тук 0,25 на... Не се, който е по-зле с математика, да не се обърка. 1300 на 4, колко идва? Не мога да сметна, бе. 275 ли идва? Така. Нещо се отнесох, извинявам се. Така. По 325 лева ще отидат като кредит на всяко взаимодействие. Това е видеото ми за моделите на преписване. Много може да се говори, много сложна тема, много важна, много голяма. Има математическа, аналитична, техническа част в нея, чисто бизнес част. Защото всеки бизнес е различен, всяка дейност е различна. Например, ако вие имате услуги, чието решение взимате спонтанно. Те обикновено са с по-висока степен на спешност. Например, търсите спешен зъболекар, нали, зъбобол или пътна помощ, нали, такъв тип неща, там би ви насочил да се обърнете по-скоро към първото взаимодействие. Защото ако вие сте закъсали на пътя и трябва да викнете кола, която да ви изкарват някоя канавка или да ви даде гориво или нещо да ви помогнат, нов акумулатор да ви сложат или да ви превозят до някъде си, тогава нямате много време за проучване. Особено ако е зима, вечерта, отваряш в Google, първата, втората фирма, която ти попадне, звъниш, ако хората могат да ти помогнат,
ти съдействат. Но ако ти си от другата страна, т.е. ако си фирмата, която предлага съответната услуга, трябва да избереш правилния кредит и да наблягаш много повече на първото взаимодействие. Също, по повод моделите на предписване, можем да направим нещо друго. И то е, в зависимост от целта ни, можем за purchase, за покупка, да направим примерно 3 ивента. И да направим всеки от тези 3 ивента да събира данни самостоятелно. И събирайки данни самостоятелно, да имаме 3 attribution модела. И всяко събитие, де-факто всяка конверсия да закачим към отделна кампания. Така, там където ни трябва first click attribution, например за outreach кампании или за shopping кампании или може би за smart shopping, където искаме целият кредит да отива там, за да може Google да оптимизира кампанията, тогава можем да изберем тази конверсия, която е с first click и да направим втора с last click, с time decay, position based, data driven, и това са към момента моделите на преписване.